изключителна процедура, в която се премахват всякакви надрасквания по автомобила и той буквално блесна все едно току-що е излязъл от магазина. Като ставате свидетели на тази изключителна процедура за полиране с цел премахване на всякакви надрасквания и нарушения в повърхността на автомобила, записвайте и за игрите носене на гуми, носене на акумулатори, защото наградите, които ви очакват, са часовник, локи, барбекю, 2 шатри и една раница, а тези, които са втори, трети, четвърти, за загубилите в игрите, бира на корем, достатъчен стимул, за да участвате в тези толкова забавни игри. Тази процедура наистина може би е първата в България, защото аз не съм виждал нещо подобно, което в момента правят от фирма МСС. Буквално този надраскан капак на този Форд ще блесне. Ето той дори вече започва да блести. Надраскванията, чертите, които бяха върху капака преди секунди, като с магическа пръчка изчезнаха. Наистина нещо магическо, дори по телевизията не съм виждал такова нещо. За съжаление, почти всеки автомобил е с такива нарушения на целостта, така че може да се обърнете към